За втора поредна година в Малко Търново се проведе кулинарният фестивал «Вкусна странджа». По време на събитието бяха представени традиционни за региона ястия, деликатеси и напитки. Вкусна странджа, погледнете само всички села, почти са се представили, то е великолепно, с гозби, които са от времето, които са предадени от нашите предци, които се пазят, които са типични с странджински вкус, с характера странджински, ако ще им да го кажем. И изключително съм доволен, когато виждам такъв пламък, ентусиазъм от всички хора, за да представят нашето родно. Едно от ястията, характерни за странджанския край, е баница с булгур. Приготвя се с маса, нали, булгура иска повече мазнина. На времето те се е приготвили с маса и ние по същия начин ще направим това тук пред гражданството, да покажем какво всъщност сме унаследили и със спомените ни от детството. В Странджа зелникът се приготвя по специална рецепта. Тайната е, че тук се прави с зеле, което е специфично. Нали? Тук в нашия край се съди и се отглежда с гьозум или може и с лапът и обязателно пресни перца. Типично ястие за странджанското село Стоилово е боб с кука. Свински бут, който се осолява, после се остава веса и когато доби зрялост, реже се и иде като мезе. Когато се изяде месото от самия бут, остава кокала. В нашия край на кокала му казваме кука. И това, което е останало по него, тия месца, те се слагат вътре и се варят с боба. Ето ги. И това е така наречения боб с кука в нашия край. Фестивалът бе огласен от музиката на странджански народни изпълнители. В следобедните часове бе открит и танцувалният фестивал Хоров Странджа. Той се провежда за шеста поредна година.